Сега към нова тенденция в Япония. След трагедията в Фукушима, много японски семейства не издържат на напрежението от кризата и се развеждат. Местни агенции дори организират специални бракоразводни празненства. Зад привидно спокойната си външност, милиони японци продължават да страдат от последиците на смъртоносното цунами. В подобни кризисни моменти семейните отношения са поставени на изпитание, а любовта не винаги оцелява. Не мислех, че пръстенът ще се счупи толкова лесно. Мисля, че това направи раздялата по-лесна. Трагедията от 11 март накара много двойки да преосмислят своите приоритети. Онези, които искат да се разделят приятелски, си организират специални празненства. Щастливата бракоразводна церемония струва около $600. Все повече японци използват услугите на агенции, които уреждат отношенията между брачните партньори. Агентите очакват тепърва да имат доста работа, тъй като кризата все още е далеч от своя край.